Бедните ще получат 9 вида хранителни продукти – ориз, захар, олио, фасул, леща, мед, конфитюр, вафли и картофено пюре. За разлика от първия транш, сега няма да раздават брашно. Право да получат безплатни храни имат социално слабите, хората с доходи под линията на бедност, които получават помощи за отопление, лицата, които се грижат за хора с увреждания и семейства с деца с увреждания. В първия ден нямаше големи опашки пред раздавателния пункт на улица Поздам, тъй като хранителните продукти тежат над 20 кг, повечето русенци, които нямаха личен транспорт, идваха с колички. Трябваше да започна днес, до 20 декември ще продължи раздаването на индивидуалните бенефициенти. Какви продукти? Същите ли като първия транш? Да, същите са продуктите, само брашно липсва от асортимента, тъй като то приключи още първия транш. Имате ли отзиви от качеството на храната от първия транш? Знаете ли какво е било? Доволни ли са? Да, доволни са тази година от качеството на всички продукти. Още повече, че и при приемането им в склада, то се извършва в присъствието на представители на Агенцията по безопасност на храните. Слава Богу, тази година беше по-добро. Боба, вярно, че не съм го готвила още и лещата, защото имам от миналата година, ама иначе брашно съм ползвала. Ориза не ми харесва, няма вкуса на тос, който много е ситен, дребен, такъв начупен, който наистина, че... Ама пак съм доволна и на такова, защото нямам друго начин да се оправя. Общо за страната ще бъдат раздадени близо 9 тона храна на 330 000 души.